Здравей! Отправяме се на пътешествие към страната на сънищата с една кратка, сладка история за сън. Днешната се казва Смелото приключение на Хана и Мори. А сега разпухай възглавницата си и се излекни удобно. Протегни пръстчетата на ръцете и краката си, за да си починат. Слушай внимателно новата история. Затвори очи, спокойно и си представи. В уютна къщичка на края на забързан град живеят баба Роси и дядо Крум. Те имат две любими внучки – Ая и Хана. Хана е по-малката. Косата й е дълга и гъста с цвят на тъмен пчелен мед. Очите й са изкрящо сини, винаги пълни със сладка смесица от веселост, палавост, закачливост и някакво друго ост, което само тя си знае, а то всеки път е различно. Когато се усмихне, в бузките й се появяват две дупчици тръпчинки, в които много лесно може да потънеш в захлас. И както Лели й казва, така ме разтапяш тези тръпчинки, че може да ме мажеш на филийка. Наследство й е като сладък връх на кръглото лице, който всеки иска да покори поне с една целувка. Сестра й Ая има прекрасно малко носле, тъмни бадемови очи и дълга тъмна коса с златисти нишки, в които през лятото слънцето проблясва с удоволствие. Лицето й е с формата на бисерна капчица и излъчва този благ финес, който имат хората с прекрасна душа. Фигурата й е нежна и изящна. Освен това е много гъвкава и може да прави какви ли не чудеса с лакумените си стави. Трябва да добавим, че в тяхната компания винаги има една бяла пухкава топка – кученцето и Мури. Мури има големи кръгли очи, които са като две черни копчета на цялата тази пухкавост. Ако не е безснял из парковете и бялото е придобило нюанс на сиво, а пухкавото се е превърнало в сплетени въжета като на мокър моп. И тримата много обичат да гостуват на баба и дядо, защото в двора на къщата им има голяма градина и малък басейн, а през вратичка в края на оградата може да се шмугнеш в малка горичка с бълбукаща река. Веднъж дядо Крум доведе Ая, Хана и Мури на гости за уикенда. Всички много се вълнуваха, че ще прекарат време заедно. Ая си представяше как ще прави салта в басейна, а Хана си мечтаеше баба Роси да я научи да плете венец от цветя. Веднага след като пристигнаха в къщата, всички се разпръснаха. Ая отида да си сложи банския, дядо Крум да подготви басейна, Мури се стрелна в градината, а Хана задърпа баба Роси към цветята за първия урок по венче плетене. Скоро всички бяха навън и се забавляваха с заниманията си. Хана беше много старателна и си избираше внимателно маргаритки и синчец от поляната, за да може да направи хубав венец. Баба Роси внимателно й подсказваше как да вплита всяко ново цветче. Хана беше много уверена и каза, че ще се справи сама. Но за награда иска ханица. Ханица, това всъщност е вкусна баница, но направена специално за Хана. Та баба Роси се зае с правенето на ханицата, а Хана се концентрира в завършването на венчето. Когато го завърши, се опита да си го сложи, но разбра, че се е получило доста мъничко за нейната умна главица. Може би на Мури ще му седи по-добре, защото неговата глава е по-малка, си помисли тя. Тръгна да търси Мури с градината, но в градината, освен бели маргаритки, не се виждаше нищо друго бяло. Мури, къде си? Хана извика, гласът й бе отцветен с тревога. Тя търсеше нависоко, на ниско, под верандата, над верандата, но Мури го нямаше никъде. Тя остави венчето на столчето си и тръгна да търси в храстите около оградата. Тогава забеляза, че задната вратичка на градината е открехната. О, не! Прошепна тихо Хана и се шмугна през вратата. Мури! Мури! Повика го Хана, но не чуваше никакъв лай в отговор. Мури! Продължаваше тя. Мури беше изчезнал. Малки тъжни капчици започнаха тихо да пълнят изкрящите й сини очи, в които се беше свило притеснението.
С решително в сърцето си, Хана избърза сълзите си и се впусна в гората зад къщата. Дърветата, които обикновенно й носеха радост, сега сякаш и нашепваха приказки за тревога. Хана тичаше по пътеката, гледайки вляво и вдясно с надеждата да мерне своя любимец. Надничаше в празни дънери и изоставени хралупи, но от Мури нямаше и следа. Когато слънцето започна да слиза надолу към хоризонта, надеждата на Хана започна да избледнява. В това време Ханицата беше готова и баба Роси повика Хана. Но малката венецоплетачка я нямаше никъде. Само венчето й седеше омърлушено и изоставено на стола. Хана я няма, извика баба Роси. Ая изскочи от басейна, дядо Крум изпусна градинските ножици и всички се спогледаха. В дъното на градината задната врата беше широко отворена. Без нито дума повече и тримата се изстреляха като олимпийски атлети натам. А в гората, точно когато беше на път да се откаже от търсенето, Хана забеляза следа. Отпечатъци от лапи, които водеха надолу към рекичката. А! Възкликна тя. Мури е бил тук и се затича по пътеката от следи. Следвайки отпечатъците от лапички, тя се натъкна на гъст хръсталак. Малките клонки се впиваха в полата й, драскаха коленете й, като оставиха следи от това смело предизвикателство. Хана стискаше зъби и умручета и се сражаваше с малките бодли на шипката като трениран боец. Провирайки се през клоните, тя чу тихо скимтене. В сърцето й заблестя пламъчето на надеждата, което й даде нови сили. Тя прескочи няколко храста с пъргавината на зайче и откри Мури. Свит на кълбо, треперещ и скимтящ от облаха. Пухкавата му козина се беше заплела в един бодлив храст, който го беше приклещил като в трънлив затвор. И той не можеше да помръдне, защото когато опиташе, храстът го скубеше силно и протягаше бодли към розовото му телце. Мури! Хана извика и се втурна към него. Тук съм! Малката спасителка бързо и ловко откачаше Мурините кадрици от острите бодли. Разплиташе възлите, които се бяха завъртяли от рошовата му козина и клонките. Издърпваше бодлите, които се опитваха да се впият в коремчето му. Скоро тя победи бодливият нападател и взе Мури в обятията си. В този момент дотичаха дядо Крум, Ая и баба Роси. Те въздъхнаха с облегчение, като видяха двамата бегълци. Мури облизваше лицето на Хана с благодарност, а опашката му се размахваше от вълнение. Всички бяха благодарни, че пухкавият им приятел е невредим. Както и Хана. Баба Роси каза: Хана, защо не се обади къде отиваш? Хана я погледна сериозно с големите си сини очи и тръпчинките й сладко хлътнаха в кръглите бузки. Как да се обадя, бабо? Аз нямам телефон. В гората оттекна грамовния смях на дядо Крум, а Ая и баба Роси се смееха от сърце. Заедно всички се върнаха от дома, а Хана държеше Мури близо до сърцето си. Когато стигнаха до уютната къщичка, ги посрещна топлото сияние на светлината от верандата и сладката миризма на Ханица. Живи и здрави, те се събраха около кухненската маса, споделяйки истории за приключенията си в гората. И докато се гушкаха заедно, Хана знаеше, че могат да преодолеят всичко. От този ден нататък Хана си обеща никога да не изпуска Мури от поглед и да цени всеки миг, който прекарват заедно. И докато звездите трептят в нощното небе, а Хана се унася в сън, знае, че връзката й с Мури е неразрушима, също като любовта, която изпълва сърцата им. А сега остави тази кратка, сладка история да се разлее в тялото ти като с лъч светлина, да потопи в топлина всяко пръстче, да стопли нежно мислите ти и да покани спокойствието в твоя сън. Лека нощ! Спи спокойно. Всичко е наред.